Добро утро! Правя това видео за всички вас, които имате пластирите на Чиандела. Правим това видео, за да ви покажем къде ги съхраняваме. И вие ли се чудите, след като ги отворите, за да не се измирисват, как да ги съхранявате? Ето, аз съм си взела ето такива пликчета с цип. Слагам си ги вътре, жълтите са за болка, зелените са противовъзпалителни. От противовъзпалителните слагам на Дейна за носа. Ето в момента тя е настинала. Къде отиде Дейна? Че ли си сложи другото? Да. Кога успя? Докато бърборя тук. И давам да си душка. Отвори го, мамо, че не мога. От... Песена. Ами да, защото с Галенчо много го чувъркате. Хайде, отвори го. И давам от стикчето да си мирише. И така и отпушваме и оправяме нослето, без да използваме назик. Успешен ден, дано сме ви дали добра идея. Ох, косата ми!